се извинявам, обаче покрай вулгаризма на някои песни за 13 лева ли? После за 17 лева? После за 23 за наследството? Малко неотдавно, ама плюс 17 години. Свирехте ли по принцип, навътре ли навънка за свирката? Как е? При 32 години, като съм бил на 5 години, били малко неудобно да обиждате, да притисате хората, да им изнушавате, да ги използвате по този начин? Как са гейтите по меди, по радиа, как беше? Имате право на мен, да. Ма можете ли да справите ме така, като човек си прави тук, си плаща, го правите ля шут, ля цирк, клоун, а? Ми може да го използвате за гърба, като не е много приятно. Един бях. Що си използвахте приятел, да си предавате важност? Зад гърба на човека. Ви ли малко неудобно? Ви ли малко неудобно, бе? Сега да нарушава човешки права, аз съм един човек. Това е. Зад мен няма никой. Това е. Думата никой, че ви използвате финансовия сектор. Малко неудобно за Eurotrip Safety Roads. Еми аз бях сам през цялото време и малко неудобно, че всичко беше истина, какво отправих, беше нормално. Но малко е неудобно да внимавате какво правите, защото понякога аз имам протекция в американското посолство, просто става неудобно за новите, които могат да мъкнат. За 13 лева, за 17 лева, за 23, за 10 лева даже има протекция от преди 2000, след, между 2008 и 2012 година, за 10 лева. Да! И за 10 лева от 2000 до 2008 година, де са майтапите с мене. И за 5 лева от 2000 до 90-та година от един човек. Това е. Груп давал шеф в Нью-Йорк за ония 5 милиона, дето си мислех, че ще има етап. Аз не ги бутам парите. Аз други пари искам да кажа нещо. Са още 200 милиона за 200, още 200 милиона инвестирам по случай АЕЦ Козлодуй спрямо Страсбург, Франция. Обаче как се оправите с енергетиката, с Европейския съюз от 1 януари 2007 година? Сега не знам. Обаче за АЕЦ Белене, какво да ви кажа, я още 300 милиона евро инвестирам в технология, само ще там общо за Европейския съюз, така, и за ВЕК-то топлификация на всякъде ВЕЦ-ове, ТЕЦ-ове, целият енергиен холдинг с 100 милиарда долара го инвестирам в Европейския съюз, копия до Лондон, Великобритания, Руската федерация, в Нью-Йорк, САЩ, Африка, Южна Америка, Евразия, така и Япония. В Аляска как ще ма продадете така за безплатно? Сега го инвестирам директно, да видим как, да ви гледам аз, да ви гледам аз. Аз инвестирам моето знание, ако бях поканен официално, да, ще аз се подпиша, ще аз дам моите условия. Обаче никой нямаше да ме изнудва. Да ви гледам сира българите как защитавате българския интерес, като се съобразявате с предните 26 членки и с разликата. Всичко добро, видим кой ще заплашвате обаче. Всичко добро е, кой ще притискате, сплащам тук. Продължавайте, не се притесняйте. Относно поведение и държание ли? Много се изнявам, а се правят майтап тук, звъня на 112, оплаквам се на район 13, било неудобно. Лъжат постоянно, стоеш на община Лозенец, лъжат постоянно, правят си майтап, не се притесняйте, това са 90-те години, после след 2007 година във Франция с мене. В Германия било неудобно, ми съжалявам, в Лондон, Великобритания, не мога да правиш шпагат спрямо спорта. И какво да направя? До Нью-Йорк не мога плавам толкова много. Това е. Всичко добро. Това не е майтап.